А сега по темата за туристическия бранш в очакване на предстоящите празници разговаряме с Константин Занков от Института за анализ и оценка в туризма. Здравейте, господин Занков. Здравейте, добро утро. Добро утро, много се радвам, че сте наш гост днес. Господин Занков, къде ще почиват българите по празниците? Ами тази година имаме доста атрактивни предложения, както за страната, така и за чужбина. За България първи се напълниха бално и спа курортите, след което съответно зимните курорти и вече говоряки за чужбина, балкански страни, европейски столици и след което екзотични дестинации по Египет, Тунис, Дубай, Тайланд. Има много разнообразни атрактивни предложения на пазара. А расте ли интересът към това българите да празнуват у нас или предпочитат вече в чужбина? В нас имаме, в България имаме също много атрактивни предложения за празнуване, така че определено има интерес. Сега има доста почивни дни навързани, така че нали, по-скоро пътуват и в чужбина, но също традиционно има пътуване и в България. Така че пандемията даде наистина възможност и българските хотелиери да се докажат нали, повече на българския пазар сред българските туристи. А туристическия бранш готов ли е да ги посрещне? Готов е, да. Нямаме търпение даже вече да започне зимния сезон. 8 декември бележи един символичен старт и на зимния сезон, така че браншът е готов и очаква се с нетърпение все повече туристи. А имате ли данни каква е заетостта на хотелите предвид предстоящите почивни дни? Ами, по Коледа съответно има доста свободни места. Традиционно така се случва, просто хората спързват пътуванията по-скоро покрай Нова година. Нова година вече бално спа курортите, зимните хотели са съответно са пълни. Така че очаква се със сигурност над 90% заетост на легловата база. А да поговорим и за зимният сезон. Какви са очакванията ви за този зимен сезон? Очакванията са позитивни, говорейки си съответно и за миналия зимен сезон също беше добре. Така че говорейки си за ски и сноуборд туризъм, очакваме определено много добро развитие и съответно това заетост на хотелската база. И вече е повече международен туризъм, не толкова национален и локален тук на Балканите. Но важно е дали да кажем, че освен нали, традиционни ски и сноуборд ваканции имаме съответно и други форми на туризъм, като туризъм в градска среда, културно-познавателен. Там съответно нали, картинката не е чак толкова позитивна, колкото беше преди пандемията. А защо? Защото много пазари, които нали, са по-далечни за нас, които идват за културно-познавателен туризъм, все още съответно ситуацията им изглежда несигурна, особено ситуацията с Украина, както в момента. Поглеждайки нали, картата на света за някой примерно азиатски пазар, определено изглеждаме нали, малко така не толкова сигурна дестинация. За сметка на европейските пазари, които пътуват активно и съответно определено нали, имаме вече там добра заетост и добро планиране. А за кои европейски пазари оставаме все още изключително атрактивни като дестинация? Ами всички пазари, при които имаме съответно добри връзки, естествено нали, балканските около нас, които човек може да пътува лесно с кола, Гърция, Турция, Сърбия, Македония, Румъния, много харесва съответно и Черноморието, и Бано спа хотелите, и градския туризъм, а съответно европейски държави, които са много добри полети към България. Единственото, което нали, Великобритания бележиме ръстове, което определено за нас това е ключов пазар за зимния сезон. Германия е пазара, който за момента съответно все още не сме достигнали нивата и върви бавно нали, към възстановяване. А каква е пречката да не се достигнат нивата там? Ами за Германия пречката основно за летния сезон беше, че бяха поети ангажименти за една субсидия на чартърни полети, която за съжаление беше отменена и не беше изпълнена. А как се отразяват цените тази година? Как вървят цените в зимните ни курорти и има ли голямо увеличение спрямо миналата година? Има увеличение между 11 и 18%. Нормално виждаме навсякъде, където пътуваме. И не където пътуваме само, да си не позоруваме за вкъщи, да влезем в магазина, да минем съответно, да заредим автомобила си. Навсякъде виждаме едно увеличение поради ситуацията, в която живеем в момента. Няма как да не се отрази на туризма. Можем да кажем, че дори разходите, които са увеличени за производството на един туристически продукт, са по-висока, колкото повишени цени. Колко са се увеличили? Горе-долу. Между 11 и 18%.
На някои хотели до 20. А как вървят цените за картите? Сега съответно все още обявяват актуалните цени. За момента Банско обявиха съответно цените си, нали, по-високи са от предходната година, но все още очакваме всички ски курорти да пуснат цените и за сезонните карти, както и за дневни нощни посещения. А очаквате ли значително поскъпване там? Надяваме се да не е значително поскъпване, тъй като определено това стои доста туристическия пакет. Така че предполагаме, че едно увеличение около 10% би било разумно. Господин Занков, как се справи туристическия бранш с сметките за енергия? Трудно. Туристическия бранш наистина е в така една много предизвикателна ситуация. Първо пандемия, после съответно геополитическата ситуация, която е заради ситуацията с Украина, след което виждаме, навлизаме в финансово-економическа криза, съответно туризма, знаем, че ако погледнем пирамидата на Масло, е най-горе в потребностите, нали, не е основните неща. Увеличаване разходи, разходи за възнаграждение на екипа, разходи за ток, парно, газ, за хотелите, които са газифицирани, определено, нали, разходите много са поскъпни, нали, така че е много трудно. Как може туризма да излезе от поредицата от кризи, в които, както вие казахте, бе въвлечен целия свят? Публично-частно партньорство, адекватна стратегия на България за развитие на туризъм в 4 сезона. Проблема при нас е, че имаме наистина много къса сезонност при конвенционалните най-популярни форми на туризъм, говоряки примерно за морски, за ски и сноуборд. И тези хотели работят едни 3 месеца до 4 месеца, което определено не прави добро управление на приходите и разходи. А как може да се планира тази сезонност при хотелите? С развитие на различни форми на туризъм. Виждаме едни съседни държави, примерно да кажем като Турция, които, примерно, хотелите в Анталия там работят през цялата година. Ако отидете и в Турция и сега, ще видите, че хотелите са пълни с западноевропейски туристи. Има конгресен туризъм, има съответно спортни форми на туризъм за планиране на съответно на подготовка на спортни състезатели. Имаме здравен туризъм с определени сезони, така че, нали, не всичко е море, което имаме много силни климатични зависимости там и съответно ски и сноуборд ваканции, което пак зависи от снега. А кои са страните, към които България трябва да се насочи и да приложи повече усилия там, за да привлече туристите? Като, разбира се, визирам страните извън Европа. Да, зависи наистина от периода в годината, който искаме да фокусираме и от типа туристически продукт, нали, продукт, който искаме да продаваме. Азиатски пазар е ключов за нас и определено искаме да вземем някаква частица от този необятен азиатски пазар, на който трябва да бележим. Съответно, китайски и японски туристи обожават България. Наистина там можем сравнително лесно да се планира един локален туристически продукт. Не говорим само за България, а и за съседните страни. Промениха ли се навиците на туристите предвид поредицата от кризи, която вече споменахте? Промениха ли се както на родните туристи, така и на чуждестранните? Промениха се, да. За съжаление, това, което на пандемията, е едно резервиране на пътешествията в последния момент и много ласт минат резервации, които реално са трудни за планиране от страна на бизнеса. Но сега виждаме, че вече започват да има промени и съответно хората започват да резервират отрано. Вече има и ранни записвания за сезон лято 2023. А другото, което е, хората опознаха родните места, където живеят, т.е. нали, в случая българи в България, гърци в Гърция, турци в Турция, започнаха да пътуват повече вътре в страната, дадаха шанс на хотели и местните оператори. И съответно се обърнаха към едни такива по-алтернативни форми на туризъм и съответно голям акцент към семейни хотели и къщи за гости, не само тези големи хотелски комплекси, които бяха масови преди. Вие споменахте летния сезон 2023, може би все още е рано да говорим за него, но все пак имате ли данни как би се развил туризмът у нас тогава?
Все още наистина е рано. На база ситуацията, която е в момента, можем да кажем, че очакваме подобрение спрямо тази година. Все пак предишните две години бяха тежки, тази беше по-позитивно изглеждаща и съответно очакваме и 2023 също да бъде по-добре. В подготовката на зимния сезон, предвид, че той вече е тук, как върви търсенето на квалифицирани кадри в туризма? Има ли проблем на този етап? Ами, за зимния сезон не е проблем. За летния е сериозен проблем. За зимния сезон нямаме чак такъв проблем с липса на кадри. А успяха ли голяма част от бежанците, от украинските бежанци, които бяха заети лятото в курортите ни, да се преориентират и да отидат в зимните ни курорти? Част от тях да, но за съжаление не успяхме да се възползваме максимално от тази ситуация. Но част от бежанците определено намериха работа целогодишно в българския туризъм. Много ви благодаря за вашето мнение. Благодаря ви аз. Константин, весели... и на вас весели празници. Константин Занков от Института за анализ и оценка в туризма.